Здравейте, приятели! Едно бързо видео. Тук има чешмяна вода от тръбопровода, а тук има дестилирана водичка. Тази вода направо става черна, защото в нея има много примеси. Така, защо в дестилираната вода има леко жълтичко? Това е от двойката електроди и от протичането на окислително-редукционни процеси. Нормално е самите електроди да се окисляват и леко жълто да пускат, но не е нормално. Погледнете в чешмяната вода за какво става въпрос. Другото нещо, което не е нормално, е вземаме термална камера и протичат такива бурни процеси в съда в чешмяна мръсна вода, гадна, че температурата, не знам дали виждате, 87 градуса и скоро ще кипне, ще заври. Всъщност тя водата направо си ври и кипи, докато тук въобще няма такива индикатори. Сега ще опитам тук да отида втората чаша. Там температурата е около 35 градуса, но аз виждам една дифузия на жегата от едната чаша нагрява другата. Така че по-скоро трябва да измеря някъде тук и температурата е около 35 градуса. Така, колкото е по-висока температурата, означава, че вътре има повече примеси, повече гадости. Погледнете, тази вода направо става чернилка. Това е нещо трагично, ужасно и това нещо го консумираме, това нещо го пием, това нещо става в нас, в бъбреците ни, черните дробове, жлъчка, в кръв. Отаява се в нас, най-вероятно има графенови частици, има различни окиси на различни метали и много други гадости. Затова, хора, дестилирайте вода. Това е. Защото вижте какво става. Бъдете здрави!